И какво се случи сега, за да реагира Теодора Георгиева в такъв случай, след като се съмнявате в нейния морал? Компромати, Ама в които колеги не трябва да го... Може ли да не ме прекъсвате? Така че това е субективно. Това няма нищо субективно, много ви моля. Нека да не правиме като политическа пропаганда и като психолог. Нали? Вие все пак участвате в избори и водач ще бъдете. Да не го превръщаме в политика. Няма никаква политика и пропаганда. В тази игра на тронове, кой ще спечели? Печели ли българското правосъдие? Няма никаква игра на тронове. Ще разпредели обаче тя сега схемите за влияние в прокуратурата? Гилдията смята. Ролята на българското... Абсолютно задължителна. Ние представяме трима кандидати. Абсолютно задължителна. Сега се прави хора, които най-после да се разплетат схемите за вътрешно и външно влияние в този живот няма най-после.